Така, предлагам да игнорираме факта, че приличам на човек излязъл от предаването Тираджи в пустоща. Привет на всички, аз съм Теодора, Теди, както ви е по-удобно. Един читател, който не знае какво да прави със свободното си време, ако не чете. Може би хората от вас, които са гледали други видеа, забелязват, че имам ново кътче вкъщи, нова библиотека, която за момента съм поставила последните си книги, горе-долу книгите ми от последната година, две, нещо такова. Не знам. И има доста свободно място. Ето тук има свободно място, тук има свободно място, което не знам, не съм сигурна дали тук долу бих сложила книги изобщо, защото имам две котки и имам вече съсипани книги. Едната котка и минала е по кориците, направила е ето така. Какво да ви кажа, не бих сложила може би книги тук долу. Та свободното място, най-вече тук, е оставено за книгите, които другата седмица ще си купят панаира на книгата. Да, нека да не се заблуждаваме, че ще са малко. Аз си правя някакъв списък и после ще отида там и ще съм като искам и тази, и тази, и тази, и тази. Знаем, че това ще стане. Въпреки че аз се имам за човек с много висок самоконтрол и то е така по принцип. Но последните, може би 2 месеца не съм си купувала почти никакви книги, за да може да отида на панаира и да си купя оттам. Така или иначе да си ги бях взела по-рано, нямаше да ги започна. Затова направо от панаира ще си взема всичко, което искам. Може би не съм ви показвала Вдовицата на времето от Даян Шер, която си взех. Тя, между другото, един момент, е с автограф и с послание. Така ще я чета, после ще прочета и втората част. Въпреки че авторката съветва да се чете първо втората част и след това тази, но аз не мога. Просто мозъка ми ще бъгне, ако прочита първо втората част. Това е нещо, което не мога да правя. Та по същество, днешното видео го отлагам от известно време, но днес цяла сутрин слушам Джак Едуардс, както и българския Джак Едуардс, a.k.a. Краси с Bookish World. Така, за да получа малко вдъхновение, да се надъхам да снимам това видео, което ще ви разкажа докъде стигнах с списъка ми с задължителни книги, които ще прочета през 2025 година. Задължителни естествено е в кръга на шегата, нищо не е задължително, но аз все пак се опитвам да си прочета книгите от този лист, защото публично съм обявила 25 плюс 5 книги, които ще прочета през 2025 година. Затова е хубаво да се постарая да прочета поне част от тях. Ще ви апдейтна кои книги съм прочела, колко са на брой, каква е статистиката, дали са ми харесали, дали не. Въпреки че аз вече съм говорила за тях в предишните видеа, затова няма да е някакво подробно ревю или нещо такова, по-скоро си е апдейт на това предизвикателство, което съм си поставила. Само преди да започнем, харесайте, абонирайте се, ако искате елате в Goodreads, ако искате елате в Instagram, там съм горе-долу по-активна напоследък, можем да си споделяме някакви неща относно книгите, в Goodreads да се следим кой какво чете естествено. И в Goodreads не ми ставайте последователи, цъкнете там, където да си станем приятелчета, за да мога и аз да ви следя все пак. Не може само вие мен. Това е доста нагло. Шегувам се, лигавя се просто. Да, казах ли всичко? За харесването, за абонирането и да не съм, пак ви го казвам, харесайте, за да може някакви хора да видят това видео и да си кажат: вау, има хора, които четат, може и аз да започна. Примерно. Така, хайде вече да видим кои са книгите. Книгата, с която си започнах предизвикателството, всъщност е, според мен лично, най-безинтересната от всички. Това е мое мнение. Мама много ми я хареса. Много ми я хареса. Тя да не е моя. Мама много я хареса, тя ми я препоръча, но за мен беше доста безинтересна книга. Това е Дървото на ангелите от Лусинда Райли. Не си спомням даже съвсем за какво се разказваше, но помня, че главната героиня ми беше тотален red flag. Не знам, not my cup of tea. Но това беше ясно, че ще има
и много хубави книги и такива, които няма да ми харесат. Тази в графа по-скоро не. За мен. На вас може да си ви харесва. Изслушваме се и не се съдим, нали знаете. Да преминем към втората, защото тя определено беше много добра. Това е Детайлите от Я Йенберг. Издателството е Orange Books. Много се изкефих на тази книга. Тя е нещо от сорта на 140 страници, 160, нещо такова. Много кратка книга, но аз си я четох така супер бавно, защото имах чувството, че авторката ми е влязла в главата и ми чете мислите и аз съм като тази жена, знае всичко, за което аз си мисля. Как е възможно? Супер много се изкефих и мисля, че за пръв път съм я виждала в канала на Йоана под слънцето, така че благодаря ти, Йоана, за тази препоръка. 10 от 10. Третата е отново през януари четена, по-скоро слушах я. Това е Изцелението на Шопенхауер от Ирвин Ялом. Ирвин Ялом се издава от Колибри, I think. Това е една от любимите ми книги за тази година. Откакто хванах няколко книги подред на Ирвин Ялом, толкова много се изкефих, ама ужасно много. Сега от панаира на книгата трябва да си взема още нещо негово. Може би вече ще посегна и към нехудожествената му литература, не съм сигурна. Те го реша на място по-скоро, но със сигурност искам още от този автор. Може да ми препоръчате. Аз какво съм чела и слушала до сега негово? Лъжи на дивана, тази Изцелението на Шопенхауер. Не си спомням, но препоръчайте ми. Супер много ми харесва как пише автора. Отново през януари ми е бил доста силен месец, като гледам, съм прочела Прислужницата от Фрида Макфадън. Защо я прочетох и защо исках да я прочета? Заради филма, който ще излиза. Той мисля, че ще излезе чак декември, но все пак трябваше да съм прочела книгата преди да излезе. Да, между другото, това също е интересно. Книгата или филмът първо? Според мен лично е закон първо да е книгата, после да е филма. Но съм чувала и обратното мнение. Ще ми е интересно да ми напишете какво е вашето мнение по въпроса. Прислужницата е много хубава книга да излезеш за малко от реалността, което всъщност е една от причините да четем книги изобщо, но за мен лично е малко като junk food. Казах ли го? Да, казах го. Съжалявам. Но вижте, аз не съм против четенето на такива книги, напротив. Аз не смятам, че всичко трябва да е супер сериозно. То си личи и от моите видеа, в които постоянно говоря някакви глупости. Човек може да си чете спокойно класики, с трилъри, с каквото изобщо си иска. И с това, че я наричам junk food, по-скоро имам предвид, че книгата е написана и изобщо маркетинга е изграден така, че всичко да е по формулата за успех. Така че да стане вайрал, да стане тренди, да е някакъв хит в BookTok и няма лошо. Все пак книгоиздаването е и бизнес, освен изкуство. Отново през януари имаме и Сърца за изтръгване от Борис Виян. Отново Колибри издателя. Не я харесах, съжалявам, наистина. Исках да я харесам. Аз съм я започвала един път, после я спирах. След това пак я започнах и едва я избутах до края, въпреки че е много кратичка. Не беше моята. Това е едно от разочарованията ми по-скоро. Имахме спор с един човек. Не е било точно спор, но човекът твърдеше в коментарите, че не е окей да казвам, не я препоръчвам. И аз мислех много по този въпрос, дали е прав, дали не. Съгласявах се с него, после си мислех отново и бях като добре де, тогава обаче, ако не ми хареса някоя книга, какво да направя с нея? Аз не мога да кажа препоръчвам, защото това не е моята любима книга. Та да, и до сега не знам какво точно да кажа за книгите, които не са ми харесали, защото се приема така, сякаш отказвам някой от четенето на дадена книга, но всъщност как аз бих могла да си изразя личното мнение,
ако понякога не ми харесва нещо. Не знам, дайте ми съвет, защото аз наистина не искам да отказвам никой от това да чете. Напротив, това, че канала ми изобщо съществува и че си говорим само и единствено за книги в него, означава, че аз искам всеки да чете и да си говорим за книги, да си ги обсъждаме. Но да, ако имате някакъв съвет към мен, ще се радвам да го чуя. Ето нещо много интересно по моите критерии. Една книга, която ми стана много любима. Говоря именно за дебютът на Виолета Радкова и Леглото ни е зеленина, който просто заобичах с сърцето си. С какво друго може да заобичаш, освен с сърцето си? Тук е момента, ако това видео някога достигне до авторката, да я помоля да пише още. Моля те, моля те, моля те. Препоръчвам я постоянно. Сигурно вече ви е писнало да слушате за И леглото ни е зеленина. Обаче аз наистина смятам, че е важно да говорим за хубавите книги. Според мен тази книга е фантастична и се надявам да достигне до колкото се може повече хора и дори само един човек да я прочете заради моята препоръка, аз ще бъда адски доволна от това нещо. Забравих да кажа, че издателя на Виолета Радкова е Жанет 45. Тук съм била в истинска серия, защото през март пък прочетох Да бди над нея от Жан-Батист Андрея. Издателството е Orange Books. Още една фантастична книга. За нея естествено се инфлуенснах от Краси, от Мария Янкулова, да си я взема и да я прочета. И точно затова ги обожавам тези хора. Благодаря ви супер много за тази препоръка. С Да бди над нея се потопих в един свят на изкуство, италиански свят на изкуство, което само по себе си говори достатъчно. И понеже героите за мен са много важни, това сигурно го повтарям постоянно, извинете ме, но Виола от Да бди над нея. Обичам я. Искам да имам приятелка като нея. Искам тя да ми е най-добрата приятелка. Ако някой ден отида в психиатрична клиника, може би ще използват изказвания като това против мен. Ще видя дали ще го кача. I don't know. И през същия март месец прочетох една класика, говоря именно за Гроздовете на гнева от Джон Стайнбек, който се издава отново от Колибри. Това е Стайнбек. Аз просто го обожавам. Какво да не харесвам. Между другото сега, след като е минало известно време и съм обмислила това, което прочетох, мисля, че това ми е любимия роман на Стайнбек. Да. Успя да мине и За мишките и хората, и На изток от рая. Да, любимия ми е. И серията с страхотните книги не приключва тук, защото през същия март месец прочетох Стълба към небето от Джон Бойн. И това също е една от най-любимите ми книги за годината. Книгата е много хубава според мен. Изключително интересна ми беше. Ядосваше ме, ама искрено ме ядосваше. Аз си казах и във видеото тогава, че в един момент просто ми идваше да я изхвърля от яд към главния герой. Но си я завърших естествено и ви я препоръчвам с вдигнати ръце. Какво значи, че я препоръчвам с вдигнати ръце? Може би това значи. През април Кака ви Теди е прочела Карисото се завръща. Искам да ви кажа, че въпреки, че това е книга, която се фокусира върху историята на тенисистка, след като аз, най-неспортният човек на света, и се изкефих, то значи, че всеки друг може да и се изкефи. Има си много неща свързани с тениса, обаче фокусът все пак си оставя върху Карисото, върху нейната история. Феминистична е, особено във времето, в което живеем, в което хора като Зорница Гюцова, не знам, дори не искам да я знам името на тази жена. Просто не ми се навлиза в темата. Имаме нужда от такива книги. Аз се опитвам в моите видеа да не се съсредоточавам върху лошото, а по-скоро, ако мога някакъв
добър пример да дам. Кари Сото е добър пример за жена, която следва мечтите си, за успешна жена, която умее и да обича истински. И да, надявам се да четем повече Тейлър Дженкинс Рид, повече Маргарет Атвуд. Книги на такива авторки са ни нужни. Явно са ни нужни. Добре, да продължим малко по-позитивно с следващата книга, която е Светлина и сянка от Даниел Келман, Колибри. Колко пък да е по-позитивно, нацистска Германия. Хареса ми, но аз си падам по такива истории. Една идея по-странна е, не мисля, че е за всеки. Препоръчвам ви да изгледате ревюто ми от предишното видео и да си прецените дали подобна история е за вас, дали не е. Но на мен лично много ми хареса. Аз съм супер доволна от това, че си я взех и че си я прочетох. Правя си реклама на предишния клип. Продължих април с случая Джем от Вера Мотавчиева, защото беше крайно време така да хвана някой исторически роман. То не може само хахохих. Въпреки, че предишната книга също е един вид исторически роман. Не знам. Издателството е Жанет 45. И тази е поредната книга, която харесах, но аз един път вече я бях започнала, спрях, защото трябваше да се наглася в някакво специфично настроение за четене на исторически роман и след това, вече като си я започнах втория път, бях готова. Запознах се с тази част от историята. Книгата ме накара да търся и други източници на информация, дали за реални личности, дали за някакви събития, което аз обичам в книгите. Обичам книгите да ме карат да искам да знам още за разни неща, за каквото и да е. Дали за някакви факти, няма значение. Обичам книги, които ме карат да искам да знам още и още. И последната книга от списъка си с задължителните ми 30 книги, която прочетох. Тя е 13-та поредна. Това е Родиния от Николай Терзийски. Отново издателството е Жанет 45. Още след прочитането на Отлъчване си бях казала, че задължително трябва да прочета още от автора. И аз тогава не знаех, че той ще издава нова книга. Когато я издаде, веднага си я поръчах на преордър. И малко след това започнах да я чета, защото вече нямах търпение. Но ревюто ми ще видите в следващото видео, което ще е за прочетените ми книги през май месец. То се знае, че ми е харесала, но ще ви разкажа повече за самата книга. Ще ви кажа кое точно ми хареса, на кого я препоръчвам, всякакви такива неща, за да може, ако искате и вие да си я вземете. Но така или иначе, сега говорим за нея и ще ви я препоръчам още от сега. И стигаме до двете книги, които в момента едната я чета, другата я слушам. Тъкмо започнах да чета Пакетът от Себастиан Фицек, издателство Бениториал, но още съм много в началото и не мога да кажа нищо. Наистина тъкмо я започвам. Като стигнем до там, ще ви споделя всичките си впечатления, то се знае. А другата книга, с която имах драма, слушам Малък живот и от време на време я чета и от време на време я слушам, по-често я слушам. Защо? Защото вие знаете, че я няма никъде. Има я на английски, но аз в момента съм в период на некупуване на книги. Отидох в библиотеката, там имаше малко драма. Но ще ви разкажа в следващото видео. То това няма и толкова значение. Така, книгата. Знаех, че има много чувствително съдържание в нея, но не си давах сметка за това колко ще е тежко. Има моменти, в които спирам не защото нямам време да чета или да слушам още. Просто е too much. Но от време на време просто не мога да продължа. И спирам и я оставям на страна за малко, защото много е тежко и то не просто е тъжно. Супер смущаващо е. От време на време, след като съм минала през няколко глави, стоя и си мисля в какъв свят живеем. Изпадам в някаква мини депресия, в екзистенциална криза. Ще ви разкажа повече за моето преживяване с Малък живот в видеото за май месец. Обаче
наистина не знам как ще го направя. Може би защото ще ревна, ако започна да говоря за нея. Много сцени на насилие, на сексуално насилие върху дете. Между другото, изгледах и Adolescence. В предишното видео ви казах, че най-вероятно ще съм го изгледала до няколко дни. Да, изгледал го. Сериал е безспорно невероятен. Но много ми се искаше да не беше инспириран от реалността, в която живеем. За съжаление. Много негативно стана. Съжалявам, но просто това е заобикалящия ни свят, особено последно време, за да избягаме малко от реалността, да си поговорим за статистика. Така, от 30-те книги, които ви споделих, че задължително ще прочита през 2025 година, съм прочела до сега 13, като до края на месец май се очаква да съм прочела 15. Тоест за 5 месеца ще са прочетени половината от книгите, което е супер. 50% за 5 месеца е много добре. Аз не знам дали до края на годината ще имам същата мотивация да прочета и останалите 15 книги, но ще се опитам, защото обичам да спазвам това, което съм казала. И защото все пак вече съм се прецакала да го кажа публично и следователно трябва да се постарая да не е всичко само на думи, а да е и на действия в крайна сметка. А и книгите, които съм си подбрала, така или иначе са страхотни. Имам си желанието да ги прочета. Някои вече ги имам в библиотеката си и ме чакат да ги прочета. Други ще си ги взема от панаира на книгата на 26-ти. Така че, ако и вие сте там, може да се видим. И да, предизвикателството върви много добре. Имам си предвидено място за книжките, които ще си купя. Какво друго? Не знам. Предното хаотично видео се получи. Както и да е, ако този хаос ви харесва и кореспондира с вашия вътрешен хаос, може да харесате видеото, да се абонирате за канала, за да получавате известия, когато кача нещо ново, защото то не е много често. И да, благодаря ви, че гледахте. Надявам се да обсъдим в коментарите всичко, което беше подхванато като тема в това видео. Очаквам ви долу, за да разискваме важни въпроси. Чао!